Здравей, как си? Аз съм тук, готов да ти разкажа за изкуствения интелект и как учениците създават технологии в средно училище Йордан Йонков. Какво те интересува? Интересува как учениците в това училище възприемат изкуствения интелект като помощник. Учениците в средно училище Йордан Йонков възприемат изкуствения интелект като важен инструмент за бъдещето. Те не само че го изучават, но и активно експериментират с него, създавайки свои собствени проекти и решения. За тях интелект е шанс да бъдат част от технологичната революция, да правим нещо значимо. Казал Вие борбата между естествения интелект и изкуствения интелект. Борбата между естествения и изкуствения интелект е предизвикателство, но е и възможност. Вместо да се противопоставят, те могат да се допълват. Хората с креативност и емоции, изкуственият интелект с аналитични способности и бързи изчисления могат да създадат невероятни неща заедно. Важно е да се научим как да работим с новите технологии, а не да се страхуваме. Аз нарочно вкарвам такива, сега ще вкарам още една компрометираща. Може ли липсата на интелект да провали развитието на човечеството? Тук не казах бил. Липсата на интелект, в смисъл на креативност и критично мислене, може да затрудни напредъка на човечеството. Важно е да се развиват умения, които насърчават иновации и решение на проблеми. Интелектът, независимо дали е естествен или изкуствен, играе ключова роля в напредъка. Но не забравяйте, че истинската сила идва от комбинирането на различни видове умения и знания.